Още веднъж добър вечер на доктор Николай Болтаджиев. Той е управител на болницата Света Богородица и член, казах ви, на управително съвет на Националното сдружение на частните болници. Откъде да започнем? От тези 700 хиляди лева за болницата в Девин ли? Или от това колко пари липсват изобщо за недофинансирането на здравната система? От всякъде може да започнем. Ако става въпрос конкретно за болницата в Девин, тя е следствие, закрита следствие това закриване на многото болници. От 7-8 години има едно заболяване в Министерство на здравеопазването, което ходи по министрите и то завършва фатално за тях. Няма излекуван министър. Виждаме и в момента е това. Идва министър и започва веднага да закрива болници. В момента и след това пада, сменя се, идва следващия. И така за 7-8 години минаха 8 министъра май. Горе-долу някои изкарват година, други не. В момента наблюдаваме същото и веднага искам да обясна защо. Това е абсолютно аналогично. Както народа е беден и нямат пари, да каже министър-председателя, затваряме магазините, защото народа е беден. Магазините са много. Кое е първичното? Парите? Не е много добро сравнението, защото тези много болници източват или консумират бюджета на здравната каса. Не е вярно. Бюджета на здравната каса следва пациента. Това е броя на пациентите. Вярно е, че броя на пациентите се увеличава, хоспитализациите се увеличават с годините, но касата е така направена, че да се плаща за преминал пациент. Увеличението има и логика, има и обяснение. С изискванията да се закриват болници, преди 3 години се направиха едни стандарти, механизъм, по който да могат да закрият болници, и с тези стандарти се повишиха изключително изискванията към болниците. Това оскъпи изключително много медицинските дейности и за да просъществува една болница, трябва добрия менеджер да работи повече. Дейност, която да му носи пари от здравната каса. Да приема повече пациенти. Сега, вероятно има и с автобуси, нали? Както казва доктор Тодорова. Но не може да се каже, че водещото е надписване. Аз също като доктор Димитров не съм съгласен, че основно е надписване. Значи един менеджер привлича пациенти, може да има и хипердиагностика, и сигурно има. Само да обясним какво означава хипердиагностика. Тоест, ако съм, да кажем, с лека хрема и вие ме приемате за бронхит или от бронхит с съмнение за пневмония. Но един добър менеджер, когато се повишат разходите за дадено лечение, разходите на болницата, той естествено трябва да увеличи приходите. Единственият начин на болницата да увеличи приходите е с хоспитализации. Ние знаем, че и в провинция хронично болни, много възрастни хора има, които си мечтаят да полежат на топло в болницата. Така че нещата могат да се погледнат от тази точка. Значи има нещо вярно в това, което казва доктор Румяна Тодорова, шефката на здравната каса, че има надписване в сметката за октомври. 157 милиона лева. Да, аз казах, два са факторите. Единият сезонния, който винаги има леко повишение, октомври-ноември. Не леко, но си има определено всяка година. Втория, казах, е масовата психоза. От такива разговори, каквито водим в момента. Точно така, че няма пари или че ще закриват болници. И това наистина има такава психоза, наблюдавам. И третото е тази свръххоспитализация. Тя може наистина да има някъде, както и доктор Димитров каза, да има някъде надписване, но добрият менеджер знае как да привлече болния. Освен това, на базата на тази психоза болните сами тичат и искат да постъпят в болница. Доктор Болтаджиев. Това може да се спре единствено с информационна система на касата в реално време. И тогава ще се знае и цената точно на преминалите пациенти. Тази информационна система, тя може ли да реши проблема с голямото количество болници? Защото, нали, разбирате, че има 3 структурни проблема, които ние
десетки пъти сме се опитвали тук да ги изясним в това студио. Първо, количеството на болниците на глава от населението в България. Не са повече, отколкото в Австрия. В Австрия има повече на глава от населението. Да, обаче, примерно, сравнение с Белгия или Холандия или с Франция. В сравнение с Белгия, мисля, че сме почти колкото Белгия, малко по-малко. И се спекулира, и трябва да се престане да се спекулира с много са болниците. Те не са 400. Болниците за активно лечение са под 285. Тъй като има на някои, като Девин, които са закрити, но не има отнет лиценз. Обаче тя фалира. Там знаете, че малко не е по-сложна. 20 болници фалираха, над 20 общински. Има и намесено и общинското ръководство, да не влизаме в тази тема. Въпросът е, основният въпрос. Наистина ли, при положение, че сега здравната каса за идната година ще налее 3 милиарда лева и официалните данни са, че още 3 милиарда са доплащането на пациентите, 6 милиарда влизат в системата за здраве и никой не е доволен. Нито вие, лекарите, нито ние, пациентите. Точно така. Значи, трябва да се търси някакво оптимизиране. Точно така. Казвате, че стандартите не са много наред. Те не са стандарти за качество. Има решение на КЗК, в което ясно се казва, че тези стандарти не дават качество и то е така. Това са количествени изисквания, които единствено оскъпяват медицинските дейности. И както вие казвате, в частните болници по някакъв начин се извършва сегрегация към вас или, хайде да кажем, елиминиране на частните и общинските болници от здравната каса. Да. Точно така министъра, както казах, заразата, която е в министерството, министъра открито, което е противоконституционно, открито заяви, че частните болници дърпат много, затова държавните фалират. Говорите за министърката Таня Андреева. Таня Андреева, точно така. Да се стигне до там, че онзи ден започна да нарича с епитети определени болници. Аз виждам вече, не знам правителството дали скоро ще падне, но обикновено в такъв момент, когато един министър започне да става враг на лечебните заведения и на лекарите, му идва края като министър. Защо го казва тя? Дали защото наистина няма бутикови болници, дали няма специалисти или профилиране в така наречените доходоносни... Тя не казва бутикови, тя казва гаражни болници за малките болници, които други им викат бутикови. Но да не забравяме, че има такива болници, малки, да, които обслужват посолства, в които раждат жените на дипломатите, в които се обслужват и чужденци и в които има даже и политици, предпочитат, отколкото да отидат в голямата държавна болница. Тези болници какво изяждат? Големите държавни болници са социални болници, където ги има, защото на много места няма държавни, са социални болници с ниско качество. Тоест, вие апелирате за това да не бъде правено това разделение между частни, общински и държавни болници, пациентът да избира къде да отива и да го следват парите. Точно така. Аз не апелирам обаче. Това е записано в Конституцията, това е записано в европейските директиви. Няма ли източване? Искам още нещо да кажа пак. Не само министъра, а министър-председателя преди 2 седмици заяви, също се изказа срещу частните болници, преди 2 седмици заяви, че преди 6 години 12% от средствата са отивали в частни болници, а сега отиват 25% от средствата. И какъв е проблема? Ако правят повече дейност? Да. Аз точно това се чуда. Дали този човек, тъй като той е учил марксистско-ленинска икономика, нали, така се казваше института. Не, той е имал една лекция по пазарна икономика, но тя е била сигурно критика на пазарната. Всъщност какво казвате, доктор Болтаджиев и най-вече Сдружението на частните болници? Че вие си искате това, което ви се гарантира по... Ние искаме равнопоставеност по отношение на собствеността и не само по отношение на собствеността, и по отношение също на критерии, тъй като в момента се готвят други критерии, а даже бяха залегнали критерии в здравната карта, където Касата да сключва задължително договори по един списък с държавните болници. Това също е противоконституционно. Това, на което не ми отговорихте, как може да бъде направено и така да завършим оптимизация на системата? Нали ви е ясно, че сега ще влязат 2014 6 милиарда, дори и 9 милиарда да влязат, пак няма да се решат проблеми. Първо, до година 2014
средствата за болниците са с 100 милиона по-ниски от тази година. Оттам над 100 милиона ще идат за разплащане за тази година, така че старта за до година е с дефицит над 200 милиона за болниците. Искам обаче да кажа най-важното. Пари няма да има никога в здравеопазването, докато бюджета на Националната здравноосигурителна каса е част от консолидирания бюджет. Даже и да имаше тези 1 милиард и 400 милиона, в момента не можеше с тях да се разплати, както казахте, тъй като щеше да се мине 2%. Ако трябва да се вдигнат средствата за здравеопазване, по-точно за Националната здравноосигурителна каса, тогава ще се наруши закона за публичните финанси. Или трябва да се вземе от пенсионери, от държавни служители, с тези милиарди, за да се вкарат в здравеопазването, или от здравеопазването за пенсии и коледни добавки. Единственото решение е да се отдели бюджета на НЗОК от бюджета, консолидирания бюджет, и се въвежда и средствата постъпват в една сметка на НЗОК. Но сметка частна на НЗОК, не към бюджета на държавата. Трябва да завършваме. Защо си мисля, че дори и това да стане, няма да бъде решен проблемът? Защото вътре в системата нещо има оптимизация. Вие забелязвате ли, че 2 милиона неосигурени, държавата не си прави зор да ги осигури? Освен това, държавата не си плаща... неосигурени граждани. Не си плаща и задълженията към тия групи, които тя трябва да осигурява. Военни, полицаи, но даже и да се осигурят и военни, полицаи, да им се плаща колкото трябва от държавата, бюджета ще е пак нисък. Те може да остават единствено като излишък, но за да не се наруши рамката, която е 40% от брутния вътрешен продукт, се разпределят от националния бюджет, никога на касата не може да се дадат повече пари. Разговор с продължение. Всъщност така довършваме и вчера темата за полицаите и военните, които, както виждате, на тях държавата им плаща и здравните осигуровки. Освен това, че им плаща накрая 20 заплати за пенсиониране. Много ви благодаря, доктор Николай Болтаджиев, управител на болница Света Богородица.